Ами лек проблем с отзад бедрото. Да се надявам, че утре така съм по-добър да само спазвам на разтежение. Загуба за вас, как видят идва боя? Според мен нашия отбор игра добре. Така доста нелеп гол получихме от статично положение. Може би не пречупи. Второто по време се опитахме да се върнем в матча. Имахме положение. Играхме също един така, може би най-силен отбор в България. И за звяло загубих. Късното попадение в края на първото полувреме, до каква степен то се отрази върху на гласа ви за втората част, но въпреки това заиграхте на по-високи обороти тогава. Ми отрази се, това казахме на почивката, че трябва да излезем и да се пробваме да обърнем мача. Имахме своите положения 2-3, но не успяхме да вкараме. Ако бяхме вкарали, може би ще да обърнем мач. Но пак казвам, играем също ни много добри футболисти и беше много трудно на терен. Доколко разликата в класите така даде отражение върху представянето ви? Ами не видях толкова голяма разлика в класата, така мисля, че 50 на 50 беше матч, който беше вкарал първи гол, то ще да победи. Пак казвам, за жалост, не можахме вкарим нас положение, те се вкарах тетите. Заради контузията на Атанас Захиров и Ивайло Петев повика теб в националния отбор, чувстваш ли се по някакъв начин обиден, че не беше първи негов избор, преди като резерв? Обиден? Не. Не, в националния отбор има добри футболист, който да бъде повикан според мен, така ще справи добре. Това са глупости. Няма кой да е обиден треньора. Той е треньор, той решава кой да е извикан.